Здравейте! Започнах да качвам клипове отскоро за забавление. В тези клипове аз храних животни, също така дарявах храна и за хора. Обработването на видеята беше малко труден процес, понеже от камерата прехвърлях на лаптопът, а след това на телефона, защото там имах едно доста удобно приложение, но то правеше телефона ми бавен. Бях си казал, че след седмица или по-скоро след 10 клипа ще преценя дали ми е харесало преживяването, дали бих искал да продължа, дали бих искал да спра. Обаче истината е, че аз през цялото това време не съм мислил нито веднъж, нито един ден да спирам. Толкова много ми хареса да правя клипове, толкова свободен се чувствам, толкова забавно беше да правя клипове. И аз не искам да спирам, искам да правя още клипове. Аз имам тетрадка, в която си записвам идеи и имам доста. И съм готов да правя още много клипове. Благодаря много на тези от вас, които ме следват. Наистина се очудих, че горе-долу бързо имах абонати. Благодаря наистина. Много съм щастлив за това и се надявам да правя още по-яки клипове, които да ви харесват на всички. Не се отказвайте, ако обичате нещо истински. Последвайте каналът ми Джорджоса за още подобни клипове.